Здравейте хора, това е моята кукла Тлайла. Тя не ми е нова, защото аз съм я загубила чантичката. Така ще започнем с куклата. Тя има много красива дълга коса. Ох, забравих да сложа гребенчето й. Ето така. Красива дълга коса, която е много готина. Има някакво лилаво лекичко. Знаете, че не е света в тъмното, но аз не знам, не мога да ви покажа. Тя има обици, ето тук. И от другата страна същата. Има една страхотна гривда. И други три такива обикновени гривнички. Плата е много готина, също както и блузката. Вижте, тя има някакви като татуировки тук. Някакви сладорански обувки. Тук ще оставим куклата. Това е нейното зайче Дъстин. Това е Дъстин, много е сладичък. Той е зайче. Пък да го оставим. Това е нейното дневниче. Ето тази отзаде пише на български. И гребенчето, това като обикновените с черепа и надписа. Е, това беше моята кукла Тлайла. Довиждане!